Зайче, бе. Ще му ли за нея да нема? Ще го разделим. Има едно зайчко месо и само. Не. Аз ще няма едем. Който има? Да ти подарим. Подарък, мама, ме подарък за теб, ма. Моля ви, сладидейци, така. Боре! Ох, Айде за тебе! Защо трябва да... Айде, аз съм потъче, ама. Не ми го отвори, моля да. Кой ти, бе? Не искам такива подаръци, бе. Моля ви, сладидейци. Аз ще ривам. Няма да ривеш, ма. Няма да ревеш! Защо ми носите подарък? Защото обичаме. Да? Ади. Ей, за снимката го. Аз глип ти правя, ма гладнем. Нищо подаръци. Не съм умряла. Не е за умряла, ма. Как говориш такива работи? Простак. Прос. Ама гледай сега. Айде отвори си го, виж какво сме ти взели. Ох, мерси. Ай, сядай там. Не сега ще чакаме. Чакай, мам. Аз малко така съм го опаковала ярмаската. Чакай лице зад кадър. Да се види кой е. Чакай сега, откъде ще се развали тук. Ще се развали. Тя с нощи с Мартин го опаковахме, правихме, изтръвахме. Оф, ще го отрежа. Добре, ма издърпай го, то ще падне заедно с другата панделка. А, така. То не е залепено това, другото е залепено. А, така. Късай, късай. Блъскай. Чакай, той има и там и обяснение. Понеже другите участници ги няма, аз за това филмирам в момента. Правя калибър, що е мазно, но? Който чаша ли, бе? Сега ще видиш. Един нощ си вземи, че ще трябва да го... Да го скинеш. Еба. Опаковането, дори аз съм го опаковала с помощ на Мартин са ни лангърка на храна там. Да. Отгоре с нож трябва да го разрежеш там по средата. Не, няма да стане така. Тука. Не, тук. И тука. Ама не го наклани молата. И гледай се не пречукаш. Едно по едно ги изкарва нещата. Тя има много неща там. Котио! Ох, чакайте, че се такова сега. Не бомбом. Не е бомбом. Значи сега да кажа, той ти е лхата, борчето. Понеже няма да се несеш лха на кораба, той е борчето. Отгоре от красата е ти и дядо Коледа. Да ти лхата най-центъра. Не, ти специално. Купено е специално, не от лхата най-центъра. Картичката, аз трябва да ти го пратя, защото не съм го направила публика още. Стига, ма! Още не си видяла другото нещо, ще се разреме още сега на дядо Коледа. Котио! Ще надписите. Стига, ма! Стига, ма, Боре! Ще пречукам след малко, развали ми клипа тука! Май се обърни отзад. Обърни отзад. Ти специално отнема, защото моята изгърмя. Прекомерната употреба води до следните кадри. Ох, много мило, чакайте, че са. Тя още не е гледала клипа. Да, Дайте ни го пускаме, не искам, дайте ни го пускаме, не искам. Не искам, ако го пуснем, ще има... Дайте ни го пускаме, дай ще го правя прайвет са. Сега не го правя прайвет. Нева каза да остиска. Нева каза да остиска с ракията с вечер поне. Ох, много е хубава, аз няма да я пия. Ох, много ви благодаря. Сърбърен медал, златен. Да бе, много е хубава ракията. Оценена е 2/3 реколта с сребърен медал. Ох, много ви благодаря. Аз стои ще го взема и сега в купара. Има мирише, ми ще го напръска даже и с парфюм. Ох, то на мъж мирише. Мирише наистина. Ми ще го напръска с Ох, парфюм. Мишо да е живи здрави той. Ти борчето отнева идеята. Борчето, понеже може да вземеш елха. Ети борче. Елха с украса.
И те около мен. О, хай сядай ти, че тук жива прибивам вече. Чакай, клипа ще го гледаш ли? Кой клип?